Сега е перфектно. Кое е перфектно, Били? Ами не знам, тук така пише. Я прочети внимателно. Да не е сегашно перфектно. О, да, точно така, Ян. Сегашно перфектно време. А за какво се използва? Има няколко употреби. Една от тях е за означаване на действия, които са започнали в миналото и все още продължават. Тоест, не са приключили. Например, I have lived in Burgas for 3 months. Живея в Бургас от 3 месеца. Или I have known you for 10 years. Познавам те от 10 години. Ами за трето лице единствено число пак ли е така? Не, там е малко по-различно. Всъщност е същото, само че вместо have имаме has. Например, Rosie has visited Madrid 3 times. Роузи е посещавала Мадрид 3 пъти. В следващия урок ще обясним как образуваме формата на глагола и каква е разликата между правилни и неправилни глаголи. Супер, Ян! До следващия път!